След първокласиране над 10 000 деца в София остават вкъщи и няма да отидат на детска градина. Родители и неправителствени организации настояват за спешни мерки, както за построяването на нови детски градини, така и за промяна на начина, по който се класират децата. Сега при нас в студиото са Николай Белалов, който е председател на дискусионен клуб за социална политика, и две майки, Красимира Мегданска и Стефани Стоен. Здравейте и на трима ви. Здравейте. Здравейте. Да започнем първо с това, господин Белалов, към вас. Защо се оказахме отново в тази ситуация? След първо класиране отново казваме 10 000 деца ще останат без детски градини и ясли там не са класирани просто. Искам да кажа, че процесите са инерционни и не могат да се решат за половин година, за една година, но за 2-3 би трябвало да може да се решат. Ако има политики в тази посока. Искам да припомня, че преди 18 години, две години спорихме, че има 3000 места недостиг с госпожа Фандъкова тогава. После се увеличиха, стигнаха до 18 000 през една година и вече стабилно си седат към 10 000 ежегодно. Като означава, че трябва да се строят детски градини. То е просто това нещо. И сега тук има такъв проблем, че това, което сега се строи, е почнато миналата година при друго управление. Според мен, даже има малко влушаване, но то беше заради там управляващото мнозинство. Не можаха да изберат председател. Три месеца се бавиха. Това не може да не се отрази. Но като си се кандидатирал там за кмет, за съветник, трябва да преодоляваш тия трудности. И няма как без ударни мерки това нещо да се промени. А говоренето на господин Терзиев е едно към едно с това на Фандъкова, което на мен ми говори, че администрацията, която се занимава с тия въпроси, му подава тези данни. На общественото обсъждане на бюджета, на което бях, господин Терзиев каза, че през тази година ще се построят 60 детски градини, което е глупост. Сега в съобщенията от вчера днеска вече е прецизирано, така както говореше госпожа Фандъкова, и се казва, че през тая година ние ще построиме, ремонтираме, облагородиме 51 нови детски градини. Нали? Намален е броят на детските градини, но още нещо важно, но, което казахме. Той пак е абсурден и се вкарват. Все едно аз да питам колко парка ще построят тази година, те да кажат 24 парка, ще прекопаеме, ще засадиме така и така. Господин Белов, нещо само да отбележим, което каза кмета Васил Терзиев, е, че до края на тази година ще се осигурят нови 1400 места в детските градини и яслите, веднага след като излезе информацията, че 10 000 деца остават без детска градина. Тогава обаче няма да бъдат компенсирани всички тези деца. Какво се случва? Той каза, че ще получат системна целодневна грижа. Какво означава това? Как го разбирате вие? Не ми е ясно и не мога да дам тълкуване. Трябва към него да се обърнете. Тук основното е даже не компенсацията, а това, че родителя не може да отиде на работа. Във Видин няма работа, има детски градини и затова не се раждат деца. В София има работа, но няма детски градини и затова с редки изключения пак не се раждат толкова деца, колкото би трябвало. Красимира, взимам повод от това, което е написано на тениската ви. Права за всички деца, равни права за всички деца. Да. Вие миналото година, когато ни гостувахте и организирахте протест, казахте, че има дискриминация при децата. Държавата трябва да е майка за всички, а не мащеха на неприетите деца. Така ли е и тази година? Защо сме отново в тази ситуация? Ами, защото за съжаление все още не виждаме тази промяна от към това да наистина по-голям процент деца да бъдат приети и да не се получава всяка година едно и също нещо, като че ли се едно тъпчем на едно място и няма някакъв прогрес. Как са нарушени правата на децата? Трябва ли нещо при класирането да се промени? Защото се подават документи. Ето сега 3000 ще успеят да влязат на второ класиране и 1400, които казва кмета, стават около 5000. А другите 5000 деца, които остават, какво ще се случи с тях? Точно за тях няма яснота реално какво ще се случи. И родителите реално изпадат в голяма безизходица. Не знаят как да си организират съответно работно време, гледане на деца. Все пак и трябва да се изхранват тези деца. Тоест не може да не се работи. От друга страна, частната алтернатива е изключително скъпа и буквално се получава един родител да работи само за да плаща частна градина, което също не е
съответно ефективно, рентабилно. За мен най-добрият вариант е просто наистина реален строеж. Промяна в системата не е най-ефикасното нещо, защото пак ще доведе до някакъв раздор между хората. Защото четах, че искали да променят прима да не е по адресна регистрация, по местоживение, което пак от пусто в празно ще преливаме, ще се разделят хората на за и против, но няма да има увеличаване на бройката приети деца. Да погледнем към тези критерии наистина, госпожо Стоен, какво трябва да се промени в тези критерии, така че максимален брой деца да имат места в детските градини и да не остават толкова много, които са без детска градина? Със сигурност трябва да се помисли за подредбата на тези точки или по някакъв начин как да бъдат горе-долу да има места и за децата, които са по социален критерий, за децата, които са със специални образователни потребности. Разбира се, ние не искаме изобщо да делим децата на едни или други. Но нека да имат, както и Краси каза, равен шанс, защото сега се получава така, че дори близначета, заради един от критериите, близнаци, не са приети. Също така деца, които са в определен квартал, защото там местата са много по-малко, отколкото в съседен квартал. Родителите се принуждават да търсят варианти, да сменят настоящ адрес, да търсят някакви пролуки в системата, или как да кажа, за да имат поне минимален шанс тези дечица да тръгнат в общинска институция. Да се запишеш, че живееш при роднини, за да може... Точно така, за да може детето ти да бъде прието. Не може в един квартал да има обявени 20, 30 или 50 места, в съседен да има 180. И въпреки всичко мога да кажа, че има райони тази година за първа градинска група, в които са обявени с 100 места по-малко, отколкото предходна година и минали периоди, което отново ощетява децата. Още по-малко места. Да, сега вие и двете сте майки, вашите деца, така да кажа, успяха ли да се преборят за място в детската градина или сте в ситуацията държавата да ви дава тези 500 лева, ли, които бяха за частна детска градина, да, или баба и дядо да ги гледат? Аз съм в подобна ситуация. Дъщеричката ми не е приета отново за, мисля, че трети пореден път на основно класиране, защото кандидатстваме от първа яслена, втора яслена група, сега първа градинска група. Отново не е приета, ходи на частна ясла. Много сме доволни от грижите, които полагат там, но просто района е съвсем различен. Аз трябва да пътувам 15-20 минути в най-добрия случай. Рано сутрин в София, знаете какво е, да. Ако е възможно. Ако е възможно. И след като я оставя сутринта, трябва да пътувам още 50 минути до работното ми място. А тези 500 лева стигат ли, за да покриете частната детска градина? Не. Част, да. Някаква част, да. Но категорично, абсолютно не. Таксите са двойно и нагоре. Над двойно на тези пари. Кои са районите, господин Белалов, в които трябва да се строи най-сериозно детски градини, които имат най-остра необходимост от детски градини? Това са в центъра на града, където първо е застроено от едно време, второ там терените са апетитни. Преди много години, понеже казаха, че няма терени, с доста родители намерихме 150 терена. Голямата част вече са застроени, но не с детски градини, а с други сгради. Ето икономически блок с 30 апартамента е финансово по-изгодно от детска градина с 3 стаи. Много по-изгодно. Да. Има и други проблеми. Сега, примерно, с голяма борба в Оборище, където е... не е най-остър проблем, защото пък населението е възрастно, но няма терени. Почнаха да строят детска градина, но тя си седи на дупка. Съседната сграда частна вече е на петия етаж. В смисъл, ще я строят година, две, три, не знам колко. Това е друго нещо. Тоест, което... и тези, които са вече започнали да ги строят, трябва по-бързо, като бързи темпове, за да се строят. И това, което в тия 60-51 детски градини, голямата част са проектиране, такива неща, не е реален строеж през тази година. Но се оказа, че и това не е верно, защото е правилно проектирано, минали са конкурси, трябва в момента, който почне се строи, за половина една година да се построи, както в частните блокове става. Хващам се за думите на Стефан за това, че едната година е имало
е на брой места, а след това са били с 100 по-малко. Вариант ли е, примерно, в някоя детска градина да се открие нова група? Това може ли да се случи? Взимам повод от увеличението на заплатите с 30%, да, който може да ни даде пък глътка въздух и повече хора да влязат в системата. Но има ли как? Повече деца ли да вкараме в една група? Повече групи или малко да закърпим положението? Аз мога да кажа. Къде е баланса, да? Нещо по този въпрос. Мога ли да взема? Да, разбира. Към вас е въпросът. А, добре. В района, където живея аз, район Слатина, и по-конкретно в квартал Геомилев, където живея, там има одобрен проект за две от градините. Едната е, всъщност, само да кажа, че моето дете го приеха в крайна сметка и то на жребий. Направо да ви аплодираме. Да, наистина беше голяма радост. Така не съм се радвала, може би, в живота си дори. Наистина беше чудесно като емоция. Та, в тази градина, където е тя мисля, че най-голямата в квартала се води, там има одобрен проект за надстрояване до 3 етажа, където голям брой деца биха могли да бъдат приети след като се осъществи проекта, но преценяваме това, кога ще се осъществи. Т.е. трябва да има натиск да се проверява от наша страна какво се случва. А и къде ще отидат децата, когато се надстроява? Едва ли те ще са в детската градина и ще строят на горния етаж? Да, и това трябва да се помисли как ще се организира съответно за децата, които са в този корпус, трябва да се преместят или в другия, или в други градини в квартала. Това трябва да се уточни как ще се организира цялата дейност. Още една градина, където беше голямата ми дъщеря там приета, там пък също ще има разширяване. Така че това е много добър вариант за увеличаване на бройката. Защото ако станат пък много деца в една група, така няма как да се справят учителките по този начин. Трябва да се увеличат и броя на учителите, които ги гледат. И мястото да е достатъчно като площ. Така че това е вариант, освен строежа и разширяване. От всички данни обаче, да, господин Белов, кажете. Аз искам да кажа, че преди години обмисляхме, че може би е справедливо да се увеличат с няколко деца групите, защото моето е в детската градина, нейното не е честно. Нали? Като са повече, не е добре за децата, но все пак е по-добре. Ще се направи компромисен вариант. Да, компромис. Но сега те така или иначе го направиха без неофициално. След това ги съкратиха, защото се видя, че е трудно. Но аз си мисля, че всяко друго решение, било системата, било увеличаване на групите, а не строеж на нужния брой детски градини, е само палиативна мярка за потушаване на напрежението. В този контекст исках да ви попитам. От всички данни, които бяха изнесени от кмета Васил Терзиев, изобщо от общината, ясно ли е колко са тези детски градини, които обаче са вече на финалната права и ще бъдат пуснати в експлоатация? Има ли такива изобщо? Това винаги е било най-трудния въпрос. Затова така 50, 100, 30, но като питаш кога? На кой месец? Кога ще бъдат колко открити? 200 души, коя детска градина? И сега ние мислиме да се опитаме да накараме общината добронамерено и самия господин Терзиев, да не го лъжат, да направи една пътна карта, да я споменахте вие, точно кога, къде, какво. Тогава ще излезе реалната картина, но обикновено през годините, говоря за Фандъкова, сега новото ръководство дано не е такова, така питаше нещата, че това беше най-трудният въпрос. И сега, ако питате някой колко детски градини са построени за 17 години от Фандъкова, и аз не мога да ви кажа. Моята прогноза е 15-20 максимум за 17 години. По една на година. И като дойде тя, те бяха 205, сега са 198 детски градини. Това е малко манипулация, защото някои с едно ръководство, но с 2-3 сгради. Филиали. В смисъл не мога да разбереш реално колко са новите детски градини. А като я слушаш преди Фандъкова, излиза, че тази година 15 градини ще построим и хората се успокояват. Много са целите високи. Действително, това, което се прави, е отделен въпрос. А може ли аз да спомена точно за такава градина, която ясва всъщност в квартал Изток всъщност е. Тя трябваше вече да е официално, т.е. има така по повод това, че е построена фанфари и ленти. Да, нали, така по-късната част. Официално да. Но вътре няма прием на деца. Няма е в системата още тази ясла и майките вече въпреки, се готвят на бунт. Въпреки, че е готова, така ли? Да, готова, тя е построена. Само трябва да се пусне в експлоатация. Да, но не е пусната в експлоатация и не се знае кога, което
възпира много деца, които могат да в момента да са приети. Могат да използват тези места, да. И Стефани, това финал... е някакво, не знам, някакъв парадокс за мен, честно казвам. Стефани, финално и към вас, какво ви предстои? Детето ви не е прието, има сега второ и трето класиране, някакви надежди, а до тогава какво? Частната детска градина? Частната язва. И колко стресове исках да поговорим на финала? Това дете е до 2 години ли е било в една група и вие сега, понеже ще отиде в държавната, ще трябва да е с нови дечица да си играе вече. За мен не е това проблема. Децата са изключително адаптивни. Те са много по-адаптивни, отколкото един възрастен човек. Но реално проблема за мен е, че аз наистина имам 3 опции, които са на буквално 5 минути или 10 пешеходно разстояние от вкъщи. И няма как да си представя, че детето ми трябва да го карам с кола, с автомобил на 30-40 минути в друг район, за да има то някакъв шанс да влезе в детска градина. Оптимисти сте, че този път ще успеете да влезете? Ми, моля се. Ще се помоля да влезем и стискам палци. Да се надяваме до генералното, финалното класиране всъщност. Да, но... това да се случи и да бъде намерено място и за вашето дете и може би за една част от тези, които пък ще останат за сега без детски градини. Надяваме се, че и наистина общината ще намери решение и както говорихме тук и с вас, и че ще има проекти и че ще се строят повече детски градини. Продължаваме с един темата с особено внимание. Благодаря ви на вас за този разговор.